Иво, здравей! Здрасти! Какво ста? Еми, какво да ти кажа? Просто нас наистина много мраз да готва. Защо иде? Ама вие ми кажете защо съм дошъл. Аз, ако мене зависи, просто аз обичам да ям, аз не обичам да готва. А какво обичаш да ядеш? Тиквички, изкисвам някой честен. Аз си каза, че обичаш месо да ядеш, но... Ами отрових се със един калмар. Скоро. Аз ям навънка предимно и си поръчам храна вкъщи. Но не мога да мисля наистина, но много ми е противно да готвя. Въобще цялото това, въобще готвенето, по-готвенето пред камера, това просто като го видя, направо повръщам. И ето ме сега тук. Очевидно то... Като се върна в България да живея, очевидно трябва да правя всичко, което, нали, по принцип съм смятал, че е неприятно. Но аз готвил съм в Виена като живеех, защото бяха много скъпи ресторантите. Помня, че въртях някакви омлети вкъщи. Сега ни яйца може да не спършиш? Ема аз не мога да ям само яйца така. Аз трябва да сложа вътре много работа. Обикновено слагам каквото намеря. Слагам в един омлет съм слагал банани, ябълки, сирене, зеленчуци, подправки, с консерва с рибатон. Ето, Боб, да кажем, ако беше вкъщи в апартамента ми в Виена, щях и него да го сложа в Риамба. Нещо падна. Вие нарочно сте ги сложили тук, за да се бутат. Просто мога да забъркам ини солети. Добре. С мед, например. Това как, какво трябва да правя с това нещо? Просто ми се драйва, само мисълта, че трябва да готва. Мисля. А какво ще изготвиш? Ама откъде да знам какво ще ви изготвя? Ето тези солети ще ги сложим на бъде на това. Имаме пикантина също. Джорджан, значи няма нищо по-тъпо от готвене пред камера, според мен. Аз не знам защо. Какво? Къде да знам какво е? Сушени или боровинки? Това е за модерно изкуство. Това не става, няма да става за ядене. Опа, да не загориме тук, да сложим вода. Не, аз знам, че изглежда отвратително, но аз нямам никакъв друг избор. Слагаме мокър боб. Който в принцип е за украса. Което аз готвих. Пържени яйца с мед и майонеза. И от тогава спрях да готвя. Добре, аз мисля, че съм готов. Мисля, просто ще сложим малко подправки. Знаеш как се прави баница? Не ме интересува. Ами ме интересува баницата до тестото, защото тестото ми върши работа за клипа. Аз понякога си купувам баница, но това е свързано с ужасно количество вина. То това е хубавото на песната баница, че като пееш за баница, хората успяват да превъзмогнат вината, която носи баницата със себе си. Защо вина? Еми, че това, че като си идеш баница, ще се напълнеш. И ще си грозен и хората няма да те харесват. И ще имаш по-малко секс, защото няма да си достатъчно атрактивен сексуален обект. Обаче от твоята песен е една така голяма, много хубава реклама на баницата. Ами, няма да? Как да не се дойде баницата, като слушаш. Еми, да. Сигурно. Аз какво съм виновен, че тази песен ми се ме ударила по главата, докато карам кола по магистрала Тракия, слушайки турската рамбуга. А, обичаш ли кухните като цяло? Ами, не обичам да пея в кухни, но не обичам да готвя. Но съм пил в много кухни. Просто по време на пандемията направих много домашни концерти. И кухнята ми беше едно от приятните места да пея, защото просто нямаше нищо общо с... Няма нищо общо с сцената. Ами много ми харесва, когато нещата просто нямат нищо общо. Има 10 бързи. Музика или танца? Музика. Скулптури или живопис? Живопис. С дрехи или гол? С дрехи. А, не, глупости. Ако става въпрос за секс, без дрехи. Гол. Значи най-мраза просто хората да правят секс с някакви неща по тях. Цици или дупе? Дупе. Ракия със салата или бира с картофки? Бира с картофки. Тесто или месо? Е, месо. TikTok или Instagram? Instagram. С килата или сам? Ами и с килата веднъж. Изинав. Домашни концерти или големи концерти? Домашни концерти. Домашните концерти са много големи. Театър или музика? Театър. Ами защото тя музиката е театър и тя... Не, важен е фокуса къде е. Музика. България или по света? По света, в което включва и България. Абе, това не съм го пуснал на градус, то седи на нулата ли? Някой ще ми каже ли каква нещо как да го направя да гори? Защото солетите са ми ледени. Как върви готвенето? Ами не знам, аз все още не знам, аз все още тука стоя на 2-0. А, ще натисна картинка с тенджера. Нещо се върти в кръг. Ето 62 градуса.
Може ли да ни изпееш някоя песен тогава за... Това минути ли са? Какво е това? Какво да изпея? Да ни изпееш някоя песен за това ястие, което правиш. Солет из Боб, солет из Боб, солет из Боб, солет из Боб. Солет из Боб. И също боровинки, боровинки, сухи боровинки. И всичко кипва, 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 кипва. Няма по-тъпо нещо. Това да готвиш пред камера. А може ли да... Ако е готово ястие, били... Готово е, да, готово е. Били ли плейтно? Къде са чиниите? Така... Ето... Боб с боровинки и прекрасни пресни солети. Ето, успех. Би ли го продал на тази камера? Какво да го направим? Да го продадеш. Как да го продам? Просто чай да му сложа малко мед, преди да го продам. Защото мисля, че ми изглежда малко соленичко. Изглежда доста арт. На какво би го привлечил това ядене? Ами искам да ти кажа, че аз това бих между другото го изял. Добре, аз нямам нищо против да го пробвам между другото. Много е добро. Наистина. Добре, това не би го продал дори, просто би си го оставил за себе си. Ако може ми го завиете в едно бурканче. Да ви го продам? Не, не мога да ви го продам, защото аз, това си остана за мене. Просто не мога да ви го продам, това е прекалено ценно. Това е и храна, и произведение на изкуството. С кой любим човек би го изял? Ахмед Доган. А, любим ли трябва да е? Аз не го познавам, може би да ми стане любим. А добре, а някой световно известен човек, който ти може да го няма вече, но човек, който те вдъхновява, примерно. Може би с Реди Чарлз би го изял. Защото той и без това няма да разбере какво е. Защото няма да го види, защото то малко нагледане не е хубаво. А що с него? Ами защото е много го харесвам. Това е един от хората, които наистина са ме вдъхновявали като малко. Защото аз много харесвам артисти, които могат сами да си изпълняват произведенията и да си акомпанират. Мисля, Елтън Джон, Рей Чарлз. Въобще всички артисти, които си композират сами музиката и могат сами да си я изпълнят и да си я представят, за мен винаги са едно ниво над останалите. И аз колкото и така бездарно да си акомпанирам на китара или на пиано, на звук на китара, изпълнен на кейборд, така, по някакъв начин съм в същата листа, в собствените си очи. Добре, на тия хора, как би им го представил това нещо? Какво ще им кажеш? Ма защо ме тормозите с това продаване? Защо всичко трябва да се продава, не мога да разбера на този свят? Не може да разберете, че не трябва да се продава. Нещата просто могат да съществуват така, е така оставени в пространството, без да се налага да се продава нещо. Не, не го продаваш, ще го споделиш с тях, но как? С кой би го споделил? С Рей Чарлз и с Ахмед Доган бих го споделил. С себе си, с Ахмед Доган от едната страна на масата и Рей Чарлз от другата страна на масата. Шикарно те. Тримата ще направим тройка. А какво ще им кажеш, че ще си им приготвил деда? Нищо няма да им казвам. Те като го видят. Мисля, какво ще им? Просто ще ги храна с лъжичка и с миличка. Кой както пожелая. Те толкова ще щастливи, че сме събрали тримата заедно, че няма да имат никакъв друг избор, освен да си отворят устата. И аз да им не ги нахраня. Аз съм Иво Димчев и за мен е безкрайно удоволствие да участвам в Накутлон. Абонирайте се за канала на Da Studios.